Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е председателят на БСК Радосвет Радев. Благодаря ви, че сте гост на опорни хора. Удоволствие. Господин Радев, започваме първо с бюджета за идната година. Той какъв е? Ляв, предизборен, следизборен? Най-различни определения чухме. Работодателите какво смятате? Бюджет е изключително социален. Има мощна подкрепа на всички социално слаби, на пенсионери, на работещи бедни, така както е наречено това, с повишаването на минималната работна заплата, подпомагане на семействата, на родителството по-точно, защото се предвижда и по 40 лева на дете до 18 години. На всяко обаче. Да, и действително това, което бизнеса не вижда, е къде са дефинирани целите, с които България става модерна в смисъла на 21 век икономическа държава. Господин Радев, не сте съгласни с много неща работодателите. Първо, минималната работна заплата, искахте тя да бъде замразена. Сега, нека да кажем нашите зрители, тя е замразена сега на тези 650 лева за две години поне. Ами вижте, значи това е решение, което е взето сега. Минималната работна заплата е дъвка на всяко правителство и най-вероятно следващото няма да, така, да се откаже от този лукс да я издъвче и да направи едно балонче с тази дъвка. Така че аз не съм много сигурен. Доста по-дразнещо е, че влезнаха едни мощни увеличения на възнагражденията в държавната администрация, защото тя е една от най-непродуктивните индустрии. 30%. Ей, вие добре ли се чувствате с това нещо? Да знаете, че това са някъде към 800 000 души са работещите в държавата. Тук са всички, освен администрация, военни, полиция и така нататък, учители. Тук си гишетата обаче. Но как може онези 2 милиона и 100 000, които работят в българската икономика, българското стопанство, да понесат товара на това, за съжаление, контрапродуктивно професионално поведение. А това не е ли предизборно, защото тези хора трябва да гласуват? Не звучи ли така? До 30% в крайна сметка има сектори, в които трябва да се увеличи. Ето виждате полицаите, например. Те искат 30%, ама за тях няма 30%. По-малко щяло да бъде. Значи, аз не съветвам никой да прави предизборен лозунг от това нещо, защото има и друг прочит. Ние награждаваме онези безделници, които не могат да обработят 4 месеца мерките за българския бизнес. Именно. Нали? Ние награждаваме онези, които на практика направиха невъзможното, но успяха в българската икономика в момента да са влезнали по техни оценки 600 милиона, от които 300 милиона са заетост. За заетост. Тоест отново мислим за синдикалните членове. А за бизнеса? За бизнеса? 21 000 190 са молбите на малки и средни предприятия за помощта. 3-10 хиляди едва сега тръгва. До седмица 2 ще бъде завършена следващата мярка, която е за по-големи предприятия. Тази първата мярка е за микро и малки предприятия. В момента говорим за средни, а за големите? Така наречена 3-10 хиляди. Това кога ще свърши, не знам, но най-вероятно може би трябва да получат увеличение от 60%. За да могат да завършат тези неща. И трябва да ви кажа, че да не изглеждам като някаква черен критик безнадежден, мисля, че в момента новото ръководство на Министерството на икономиката динамизира процесите. Но толкова сме закъснели, че в момента нанасяме изключителна вреда на българската икономика, която обаче, за съжаление, вече е калкулирана от международните банкови групи и въобще тези, които присъстват в България, като изключително рискова за вече финансиране на българския бизнес. Влизаме ли в една финансова нестабилност? Чухте какво каза Костов преди 10 дни. Нарушава се един 23 годишен политически консенсус за финансова стабилност. Резонно ли е? Този начин на говорене правилен ли е? Значи, това трябва да бъде оценено от координатната система на това, което се случи в първата половина на 2020 година. Там приключи изключителното добро от това да нямаш дълг или да имаш нисък дълг и да си изключително консервативен и изключително стабилен, нали, в интерпретацията на Костов. В момента държавите, които са с повишен риск за финансиране, са държавите, които не правят нищо за спасяване на собственото си стопанство. И България там със сигурност оглавява
класацията заедно с тази. Да, както смъртността, бедността, корупцията. Господин Радев, когато го погледнем този бюджет и парите за бизнеса по мярката 60 на 40, първо каква част от тези пари са усвоени и защо до март месец? Вие питахте ли правителството? Значи, отговор на въпрос... Защото тук на вашето място Деница Сачева каза, защото не искаме да слагаме тежест на следващото правителство. Отговор е много прост. Те за толкова време смятат, че могат да носят отговорност за тази мярка, която сама по себе си е прекрасна. Прекрасна, но едновременно за това и много трудно приложима, защото аз ще ви кажа едно изследване на Българска стопанска камара. Ценността за българския предприемач е 12% пускат служителите си в неплатен отпуск, 10,5% ги съкращават директно на борсата и едва 8,3% вярват на мярката 60 на 40. Така че си дайте сметка дали това работи. Не е усвоен този милиард. Да, точно така. Вие припомнете анонса, че ще има милиард за подкрепа на заетостта. Ви те са усвоени 300 милиона. А парите за микро, за средните фирми? Едва сега започват. Някой бизнес може да умря, имате ли такава информация? Аз имам точно такова изречение преди време казано, че докато се мотаме с мерките за спасяване на бизнеса, то просто може да се окаже, че няма да има кой да ги получи. Повтарям се, потретям се сигурно. Не е и толкова важен размера на помощта. Много е важно времено, своевременността. Защото тогава истински помагаш. А бизнесът в България в момента има страхотен проблем с ликвидността. Изтече за първите, които са се възползвали от банковата ваканция срок от 6 месеца, в който дължат единствено лихви без главници. Това нещо приключва декември месец. А в момента е най-голямата криза, в която така, се намираме. И на практика януари месец ние българският бизнес ще бъде на местото на тези клетници и болни хора, които са в реанимацията на COVID. Общинските болници как се справят според вас? Тук пропуснахме ли нещо като навременни решения? Значи, те са цялото това сдружението на общинските болници, членове на камерата. Да, за това ви питам конкретно за тях. Това са едни, може би, изключително достойни и крайно лошо оценени от обществото професионалисти. Значи, те бяха най-малко подготвени за тази криза. С един момент, защото се дрънкаше непрекъсто, че то е клъстър, но регионално, тук тия са болни, другите не са, Банско, нам си какво. Обаче се оказва, че вече няма незаразен град, няма незаразено място и там, където нещата наистина са най-лесни за справяне, се оказа, че тези хора не са подготвени. Било то един път чисто професионално, втори път технически, трети път да не говорим с медикаменти и прочие неща. Апаратура и прочи. Това, което всички знаят много добре и даже го чувам и на други места, че се произнася, че това е най-ефективното, защото е най-ефтиното здравеопазване в България. Общинското здравеопазване. Бачи, там отиват най-малко... Дори проблем с четвърта градска. Значи, не можеш да решиш с най-слабия играч в цялата здравна система нерешените проблеми на големия. Това е повече от очевидно. Добре, защо са нарешени проблемите? 4 месеца спахме ли? Виждате, бизнес, казвате, бизнеса умира. Общинското, парите между 3 и 10 хиляди не са изплатени и сега започват. Общинското здравеопазване е в реанимация от преди 20 години. Значи няма друго нещо толкова често затваряно като общински болници. Никой не мисли за това нещо. А някой помисли ли тези 4 месеца, че това ще се случи, на което ставаме свидетели? Болниците да са пълни, не говорим за общински, за всички болници в страната. Вижте, винаги има мислещи хора. Политически ли е страха? Винаги има мислещи хора. Не винаги обществото е имало нужда да чуе това, което тези мислещи хора казват. И затова тази артикулация винаги е много тихичка. Сега мога да ви извада интервюта от преди 6 месеца, където има хора, които казват точно какво ще се случи. Ние, за съжаление, сме тях. Аз имам собствени интервюта, където преди 6 месеца казвам, че ще дойде икономическа криза, която ние не познаваме и че просто не виждам какви са тия фанфари за това, което се случва в момента в българската икономика. Но така или иначе, те затова се правят прогнозите, за да се проверя дали се сбъдват или не.
И при кой е виновен? Кой да понесе отговорността за тези сбъднати прогнози от най-лошите? По норма Твинер в кибернетичната система отговорна управляващата система, а не управляваната. Така че ако правим политическа кибернетика, това трябва да е отговор. Защото хора умират пред болниците, бизнеси умират. Бизнеси умират, да. И какво тук е верното решение? Верното решение е един изключително експертен и умен менеджмент на българската държава. От това управление може ли да го очакваме сега? Изборите редовните са март месец. Малко време остава. Аз се страхувам, че това управление в момента почва да решава едновременно три не взаимно изключващи се, а три взаимно усилващи се кризи. И обикновено в бизнеса думата синергия се приема за добра дума. Нали? Защото при синергията икономисваш хора, икономисваш пари, икономисваш разходи. Сега синергията на трите кризи, именно здравна, икономическа и политическа, която тръгна с протестите, но тя сега допълнително ще ескалира заради предстоящите избори, синергията е между кризите. И в момента вече няма нито кризисни ходове, които могат да спрат нещата, а просто трябва да се почне на табула раза. Всичко да се напише на ново. Защото това е нещо, което и то се балонира страшно много. Цифровизацията на българската икономика или цифровизацията на българското общество. В България кодовете на икономическа дейност са 99. 2-3 от тях са свързани с държавната администрация, държавното управление. Ние в Стопанска камера в момента се подготвяме да предложим един, с извинение за българската дума, чек, едно чекиране на тези 99 кодове на икономическа дейност, кой от тях, колко е годен да бъде дигитализиран или ако процесът вече е стартирал, докъде е стигнал. И това да бъде примерно една от целите, да кажем, на бюджет 2021, ако не стане на 2021, на бюджет 2022 или може би през 2027, когато завърши програмния период. И да установим движението на всеки един от обществените процеси, които са кодифицирани като кодове на икономическа дейност. Да видим колко ни е дигитализирано здравеопазването. Николко веднага ви казва. Ми взимате работата. Колко е дигитализирано образованието? Колко е дигитализирана да кажем стопанската дейност? Защото наистина има места, където да, окей, там където имаме интернет предприемачите, всичкото това нещо, то на практика се случва в такава среда, то няма 1% друга дейност, освен да стоиш на монитора и това е, и да работиш. И тогава вече, като стане ясно колко ни дигитализираме, кажем строителство, защото много се хвалим, че имаме бум на строителство, да видим какви неща можем да направим и тогава вече съвсем премерено, по алгоритъм, ден по ден, правиш това, постигаш това. И това да е измеримо, и това да е публично, и това да е достъпно. Аз питам тогава как ще издържим чека българското електронно правителство. Електронно правителство. Къде го? От кога го говорим? Ама има и пари за това, които някъде са похарчени, когато говорим за дигитализация. Има пари, които са похарчени и не знаеме къде са. Милиарди, казвам. Казва, че са милиарди. Томислав Дончев се ядосва, като каже, че са милиарди, но да кажем, че са милиони. Но оставете това. Предстоят милиарди за дигитализация на обществата. Ние не знаем къде да насочим усилието. И сега в момента, нали, най-разкошното е, че това, с което се хвалихме, че имаме таланти в IT сектора и така нататък, сега бавно и полека те ги открадват и отиват да работят в Гърция. Това нали, като знаете нашите защо? Лекари, разбира се. Така. Ето това се случва. Е, добре. При все, че с вас казахме, трябва нов алгоритъм. И той трябва да се трябва направи... Трябва да се препострои всичко. Веднага. Трябва да се обаче идват избори, господин Радев. Никой няма време за това. Изборното говорене го виждаме от всички страни. Няма единение. Ама този когато избори, става въпрос за криза. То за избори единение не трябва. То за избори се... Не, за кризата, за управление. За управление на кризата. Именно защото идват и избори и се говори по различен начин. Понеже казахте вие, че да се връщаме на старите пророчества. Няма да забравя, беше април тази година, когато казах,
и бях подкрепени от колегите ми от други работодателски организации, че наедно с медицинския щаб на България е необходим един икономически щаб, който да може точно да подреди и да види онези неща, които ще се случат в икономиката или няма да се случат. Защото аз днес излизам до Стопанска камера едно малко павилионче. Е така голямата белка, търсиме продавачи. Той, че в момента едновременно ние съкращаваме хора, излизат хора на пазара на труда, едновременно това се оказва, че има икономически субекти, които търсят. И ние дори това не може да направим. Да, това е най-големият парадокс, защото ние го виждаме. И? Не знам. Това, което се случва в семействата е едно, това, което се случва в компаниите е друго. В семействата имаш приоритети да си платиш топлото, водата, електричеството и да осигуриш хляба, защото сега в момента хората са алиянирани. Те живеят абсолютно сами. Те имат страх да излезат до магазина. Нали, то затова, примерно, една от хубавите птички на кризата е това, че се разрастват доставките по домовете. На тези 9% ДДС имат ли ефект за доставките по домовете? Или пак е... Дано да има. Вижте, няма... Аз представител на работодателска организация. За мен всяко намаляване на данъците е добра мярка. Така че надявам се да има. Нали? Това е може би нещо. Но колко други неща можеха да не се направиха? Какво можеше да се направи в този бюджет? Понеже сме на финала на нашия разговор. Вчера бяхме на една много хубава среща с ръководството на Министерството на икономиката и беше представен фонда на фондовете. Тези, които би трябвало да са така най-експлодиращите в новите икономики, в новите технологии и така нататък. И виждаме абсолютно смислени хора, които ми разказват как 4 години се е конструирала административната конструкция на фонда на фондовете. Фонда на фондовете, с 4 подфонда, има една опера ловци на бисери. Те трябва да са точно тези умни, мъдри, аналитични люди, които могат да преценят от нововъзникващата икономика, стартъп икономиката, да изберат онези, които ще станат наистина еднорози или ще станат бумови корпорации и да сложат нашите пари, защото това са държавни пари, на правилните места. Е, добре, ако 4 години ти правиш администрация за бизнеса, как тогава всичко останало ще бъде? Аз винаги съм твърдял, че от това, че нямаме електронно правителство, вместо ние да направим предприемаческо управлението на държавата, предприемаческа българската администрация, ние администрирахме българския бизнес. Ние бюрократизирахме българския бизнес. Трябва ви кажа, че е смайващо. 17% от отказите са за неправилно попълнени документи. За помощта. Така да завършим. И българския бизнес да си... Какво? Да се помолим да оживее, ама сам да оцелее. Вижте, българския бизнес за 30 години преживява такива кризи и такива страдания. Ама тази ще преживее ли? Аз се вярвам, че има нещо останало в ДНК-то на старото предприемачество, което оцеляло в всички гадости, които преживяхме. И ролята на държавата обаче тук е немалка. Да, ама освен ролята, трябва да има и волята на държавата. Благодаря ви и до нови срещи. До нови срещи. Радосвет Радев пред Упорни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 19.30. А сега останете с програмата на телевизия България ОНР.